сега да видим какво прави. Ало, маме, как си бе, маме? Какво правиш? Ами, обаждам ти си да те чуя, защото не сме се чували тук супер много време и много ми е мъчно до тебе. Вече въобще не ми се обаждаш. Маме, направо ти казвам тук, тия не ги понасям. Искам да ги убия всичките. Значи, то баща ти, аз направо не мога да го понасям. Тук седи само мръхти, пръхти, обижда, чуди се, говори тук само за някакви политици, нещо за президента ми дрънкаше, ама аз въобще не ги разбирам тия работи. И пак за този социализъм, бе, човек, направо. Писна ми. Просто ми мръзна. Аз не мога понасям, разбираш? Аз съм сготвила 5 манджи, ходих, пазарувах, направила съм пържоли, снежанка, шопска салата, катък. Въобще тук аз направо дигнах къщата на ура, цялата съм я изчистила. Писахме с сестра ти домашни, искам ти кажа, че направо беше пълен траш. Това дете въобще не иска да си използва мозъка, разбираш? Смисъл, тя не е като тебе. Чух си с баба ти. Да. Право тази жена, не я понасям, не я дишам, иска да минеш през нея. Ама ако си прочиства хладилника и ти даде някакви стари буклуци, по-бързата процедура ги изфърли в кофата. Веднага не ги знаеш какви са. Мене тук ми донесе някакво смърдливо пиле, аз не знам какво да го правя. Дадало на животните. Те да си хапнат, мене за какво ми то си? Уж ме отрови. Ох, маме, забравих да ти кажа, значи прекопала съм градината, засадила съм здравец, моркови и спанак. Значи страхотно е. Маме, направила съм страхотна киноа с зеленчуци. Значи като приказка. Искаш ли да ти пратя по баща ти? Мамо, аз ти се обадих за това нещо. Свършват ми нещата от Лили и ти нали ще минаваш скоро? Аз ще... Ще прата парички, естествено, ама искам да ми купиш сетинг спрей, консилър и спирала. Ох, маме, толкова ми липсваш. Помниш ли как си гледахме филмчета с тебе? Винаги като беше болна седяхме и си гледахме филмчета, ни беше толкова хубаво. Маме, аре, като имаш време да ми метнеш едно таро, че тук вече не ги понасям, не ги дишам. Ох, направо ти казвам, искам да си прележа вените. Умръзнало ми е. Разбираш, просто ми омръзна. Аз не мога повече така. Тук в тази къща само аз се занимавам. Да, маменце. Айнче, ти как си? Мамо, вкъщи имам едни дънки, дет не съм ги носила от 2022, обаче вече отслабнах и можеш да ми ги пратиш по баща ти. Искам да ги носа, да видя как ми седат. Мами, ти кога ще идваш? Искам да дойдеш, да се видиме като хората, да пием едно кафе, да метнем едни карти, да изпушиме по една цигара. Мамо, обаче аз ще трябва да ти затварям, че тук идват на гости на сестра ти 6 деца и въобще Въобще не те чувам. разбира се, да, айде, чао.